Я да видим една капана красавица. Тук е по-студено. Влизаме вътре. Влез да затворя, че не стига. Я капаната красавица. Снимаме. Тека същите дрехи ли ще слагаш? Не. Други? Добре, тогава термини, да, нали? Талица? О, сега го навирам отгоре. Опа, ких. Всичките са такива, аз ги гледах специално. Ких. Това защото има такова... Студено е. Не, има такова мъхчето във въздуха. Ма това много трудно ще облича. Нищо, аз ще го облекна. Учо вече, Лусе вече.